Здравейте! Аз се казвам Ния Тошкова и съм биолог от Националния природонаучен музей към БАН, а също така и докторант към Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания отново към БАН. Днес съм изключително горда, защото съм част от 10-та европейска нощ на учените и мога да нареча себе си учен, което, когато се снима тази снимка, виждате, аз съм малкото детенце с отворената уста. Това не беше така, тогава беше само една моя мечта, исках да стана изследовател. Тук сме в ботаническата градина в Балчик с моята сестра, скрити между кактусите, и тогава точно това си спомням как толкова силно ме впечатлиха тези растения и реших, че някой ден я ще стана биолог и следовател на кактусите. Какво за мен всъщност означава да си изследовател? Това означава до някъде да си останеш дете. И аз имам една любима моя детска книжка. Тя е Малкият принц. Мисля, че е любима на много деца и на много възрастни хора, не само на деца. Защото в нея има страшно много малки мъдрости за това как има неща, които не виждаме, а всъщност те крият в себе си огромно богатство. И точно такова нещо са прилепите за мен, защото ние не ги виждаме. Те са нощно активни животни. Виждаме ги така в далечината, с ни огромни кожещи криле да летят. Знаеме много странни истории за тях. Чували сме за вампирите, чували сме за Батман. Знаем, че Батман има някаква връзка с тях, но истината е, че те наистина са най-истинските супергерои на Земята. И се надявам с моята презентация да ви убедя в това. Така, разбира се, да си изследовател не означава само да изследваш обектите, с които се занимаваш. В моя случай те са прилепите, но за да изследваш прилепите на теб ти трябва екип от хора, защото трябва да се заврете в най-дълбоката пещера, в най-дълбоката джунгла. Най-лесно е да го направите с най-добрия си приятел. На снимката виждате Вили Желяскова, с която се познаваме вече 16 години и работим заедно и изследваме прилепите в България и целия свят. Така, нашият общ път ни е отвел на много места, като една от любимите ни експедиции е в Хавай, където заедно изследвахме пещерите и търсехме една гъбичка по прилепите, която всъщност е довела до едно много масово измиране на прилепи в Америка, и търсехме дали тази гъбичка вече успява да се разпространи и на Хавайски остров. За щастие на я намерихме. Но защо всъщност изобщо изследваме прилепите? Знам, че в момента те са много популярно животно. Ако напишете в Google прилеп, ще ви излезат над 10 рецепти за това как да си направите супа от тях. Но ви моля да не го пробвате в къщи, защото това е всъщност един от най-дълголетния бозайник изобщо, който живее на Земята. И за мен е тяхната биология и еволюция, която са претърпели, и всичките специфични неща, които правят едно животно прилеп, са толкова уникални, че си струва да научите всъщност много повече за тях и да разберете колко съществени са те за нашите екосистеми. Но освен че са съществени за екосистемите, те ни дават и много важна информация за това как групата животни на прилепите е научила тайната на това да са толкова дълголетни. Значи, представете си едно прилепче, което е с размери около 6 грама. Значи, това са 3 желирани мечета, можете да ги сложите до вас и да си ги сложите в устата. Толкова голямо е прилепчето. То живее около 40 години. Реално 18 вида бозайници са по-дълголетни от хората спрямо размерите на тялото им, и 17 от тях са прилепи. Така че, изследвайки тяхната биология и клетъчните механизми, които имат за да се справят с стреса в средата, с това, че просто генетичната информация в някакъв момент започва да се разрушава в нашите клетки, ние можем да си отговорим на въпроси, които да удължат здравия период от нашия живот, което аз лично намирам за много вълнуващо.
Но все пак, нека ви кажа и за прилепите вампири, които наистина съществуват. В светът има 1400 различни вида прилепи. Три от тях са прилепи вампири и да, те наистина се хранят с кръв. Няма защо да се притеснявате. Аз в Панама си отглеждах над 40 индивида от тези прилепи в една голяма клетка. Познавах си всички поименно, имаше си Пешо, Гошо и така нататък. Тези прилепи, те са изключително интелигентни, страшно интересни създания. И с това, което изследвахме при тях, е тяхното приятелство. Защото за да могат да оцеляват в природата, те сформират страшно сериозни приятелства помежду си, защото ако изпуснат една вечеря, на следващия ден ще умрат, така че те разчитат на това някой да им помогне. И за тях приятелството, повярвайте ми, е най-важното нещо. Както ви казах, аз работя с най-добрата си приятелка. Представете си колко вълнуващо беше за мен да изследвам приятелството при прилепи вампири по средата на джунглата. Наистина, смятам, че можем да научим много повече дори за себе си от прилепите. Така, ето всъщност как изглежда прилепа вампир. Изключително сладък. Той притежава и най-острите зъби в бозайническото царство. И сега въведох ви в това какво са вампирите, но те са само три вида. Страшно много други видове прилепи си се хранят със съвсем нормални неща, като нектар и плодове. Всъщност голяма част от тропическите растения съществуват благодарение на прилепите. Над 1000 вида се опрашват изцяло от прилепи. Много от тези видове са комерциални и са важни за нас, са хората, като агавето. Ако някой от вас, които пият текила, трябва да знаете, че всъщност това растение разчита на 100% за оцеляването си на прилепите. Но не е само това. Бананите всъщност са дивия плод банан. Той не може да съществува без прилепите. Само прилепите го опрашват. Цвета се отваря през нощта. Сега, ние бананите, които си хапваме, те не са опрашени от прилепите, разбира се. Обаче, За да съществува богатото генетично разнообразие на растенията банани, е необходимо да ги имаме и дивите растения, които все още се опрашват от различни индивиди прилепи. И всъщност, ако ги няма прилепите, ще загубим това генетично разнообразие и най-вероятно ще загубим и комерциалните видове банани. Обаче има и други растения, които ние консумираме техните плодове, като папаята, авокадото, мангото, дуриан. Дуриан е един от най-важните плодове в Азия. Той също на 100% се опрашва от прилепите. И си спомням, аз като бях студентка, едно от нещата, които най-много ме впечатли за прилепите, беше това, че те имат изключително дълги езици. Всъщност, ако аз имах толкова дълъг език, колкото прилеп, който опрашва растения, той трябваше да бъде някъде около 3 метра и половина. Представете си, два пъти по-дълъг от моето. Даже повече от два пъти по-дълъг от мен самата. Така, какво се случва? През нощта, понеже в една джунгла, имате страшно много живот. И за да си намери този живот мястото, много от растенията си отварят цветовете през нощта. И именно тогава прилепите, които ги опрашват, отиват близо до цвета, пият от нектара с тези дълги езичета. Много интересно, че освен че си много дълги езичета, по тях има и каналчета, по които по естествен път самият нектар се просмуква. През това време цветът е опрашил вече главичката на прилепа, който като отиде на другия цвят, вече автоматично е спомогнал за опрашването на тези растения. За мен това е един изключително красив процес и понеже прилепите ги свързваме само с нощта, просто искам да си ги представите в точно тази светлина, в която те всъщност разнасят прашеца на всички нощно цъфтящи растения. Така, разбира се, много други видове си се хранят с всякакви неща, като жаби, риби и така нататък. И истината е, че наистина прилепите са полезни с това, че се хранят. Те имат огромен апетит
Те много обичат да си хапат. Аз си представям, ако аз можех да бъда полезна за обществото, само защото съм лакома. Представете си насекомоядните прилепи, например. Те си хапват толкова много, че без тях не само ще се настъпи сериозен дисбаланс в екосистемите в цял свят, но и ще настъпи много сериозна икономическа криза, тъй като поне за Европа е изчислено, че ако изгубиме един вид прилеп, това ще наруши баланса и ще трябва да използваме много повече пестициди, за да опазваме растенията от насекомите вредители. И съответно това, искам да си го представите в една огромна сума, която ние трябва да инвестираме за повече пестициди. Също така, използването на пестициди, разбира се, има и негативен ефект върху растенията и върху цялата екосистема. Така че благодарение на прилепите си спестяваме 40% загуба на голяма част от важните култури, с които ние се изхранваме. Така че те наистина са страшно, страшно ценни За нас и са много разнообразни. Най-големият прилеп в света е с размах на крилата от 2 метра, докато най-малкият е голям колкото една кибритена кутийка. Буквално може даже повече от един индивид от прилепа пчела да сложим в една кибритена кутийка. Въпреки всичко, което ви казах, прилепите имат много проблеми. И те основно са свързани с това, че хората не знаят достатъчно много за тях. И аз се надявам с моята презентация да съм ви вдъхновила за това, че много важни за нас неща съществуват благодарение на прилепите и колкото повече научавате за тях, трябва да споделяте това знание. Сега всеки един от вас, който е научил, че имаме банани благодарение на прилепи, имаме текила благодарение на прилепи, имаме какао, аз това забравих да кажа, благодарение на прилепите. Значи всички тези цени за нас неща нямаше да ги има заради единствените летящи бозаенци на земята. И да, имаме и вируси благодарение на прилепите. Това наистина е така, защото има вируси абсолютно навсякъде. Всъщност, благодарение на вирусите, жените, хора, могат да имат плацента. Всъщност, плацентата ни е заложена буквално като подарък от вирусна инфекция. Всъщност, 8% от нашето ДНК го имаме благодарение на вирусите. Така че всяко едно от тези неща, които ни се случват около нас, те до някъде са свързани. Те не са само лоши или само хубави. Те са разнообразни и трябва да ги изучаваме. Трябва да се държим като учени, дори да не сме учени, към всяко едно нещо, което се случва около нас, защото тогава един грозен прилеп става нещо много повече.